Уважаеми дами и господа, време е за среща номер 6 в днешната програма. Дисциплината е К1. Бойците ще се изправят един срещу друг в 3 рунда по 3 минути. Категорията е до 63 кг. Уважаеми дами и господа, моля посрещнете с бурни аплодисменти бойца в червения ъгъл на клетката, Християн Андонов. Уважаеми дами и господа, моля посрещнете с бурни комплименти и аплодисменти бойца в синия ъгъл, Симеон Наковски. Уважаеми дами и господа, представям ви европейският, балкански и многократен национален шампион по Муай Тай. Носител на интернационален пояс по Муай Тай. Личната му статистика е 12 победи, от които 6 с нокаут и само 4 загуби. С лично тегло от 63 кг. Моля вашите силни аплодисменти за бойца в червения ъгъл, Християн Андонов. Срещу него е боеца от столичния клуб Хан Аспарух. Многократен републикански шампион в стил К1. Лоу кик и фул контакт. Той е вице-балкански шампион при мъжете по кикбокс и медалист от множество национални и международни турнири. Със статистика при професионалистите от 3 победи и само една загуба. И лично тегло от 63 кг. Моля вашите силни аплодисменти за боеца в синия ъгъл, Симеон Наковски! Рефер на двобоя, Желио Илиев. Така, уважаеми зрители на BMB Action TV, 6-ти двобой в Grand Fight Arena 3, К1, категорията е 63 кг, Християн Андонов в червения ъгъл срещу Симеон Наковски в синия. Имаш ли някакви впечатления от двамата бойци и какво да очакваме от този сблъсък? Има доста добри визитки и за 63 кг очаквам много, много повече удари от другите мачове. По-високо темпо и чакам по-голямо темпото движение. Да е ръце, крака, просто ето започнах още от начало. Да, 3 рунда по 3 минути, Желио Илиев, няма нужда да представяне. Така, Християн Андонов, да кажем, че предимно в Муай Тай, така като чули са големите му успехи. Докато Наковски чухме и в лоу кик, и фул контакт, и К1. Малко по-висок е Наковски. Първият рунд още темпото е голямо. Нямам търпение за третия, ако има такъв. Ляво ако ще е десен прав. Не тръгвай, чакай да отиде тогава.
Явно се проучили добре, тъй като няма никакво разузнаването и виждате на каква хубава размяна тръгнаха. Веднага отвърна и съперника му. Оу. По един точен удар. Не отстъпва, води инициативата, макар че налита също и Наковски. Ето сега добро дясно круше на Андонов. Личещите са доста опитни. Техниката им е на ниво. Чувате, отпусни се към Християн Андонов. Значи все още е постигнат. Хубав бърз първи рунт. Търси клинча повече Симеон. Явно в моята ама останал. Дясно круши, силно дясно круши. Може би е лесно от тъгъла, работи, но съперника да се го затруднява. Едно повече поддържници на Симеон Наковски в залата. Симеон е този, който пресира. Много ми харесаха май гертата на Симеон. Да. Повечето влязаха и... На няколко пъти. Надявам се и следващи два рунда да са в такова темпо. Им как се разпределили силите обаче. Тук да видим сега най-добрите моменти на двамата. Даваше предимството, каза, че е леко може би на Наковски. Да, мисля, че... Е, тъй като той води двобоя по принцип. Той пресира, той доминира с удари. Ами както посъветваха и Християн Андонов, в начало на втори рунд, да се отпусне малко, да видим. Според статистиката... Симеон Наковски се движи доста добре на крака. Казах, според статистиката Християн Андонов има доста повече. 16 срещи, 12 победи, докато Наковски е само с 3-1. Това обаче няма никакво значение. Няма абсолютно никакво, да. Дори бих казал, че Симеон е доста по-опитния. И двамата са приборани. Да, на моменти обаче Андонов сваля гарда и затова няколко пъти го предупредиха. Доста агресивен е Наковски. И върви напред, пази, да, върви напред, пази си, агресивен. Това винаги води до положителни неща. Докато наистина доста по-трудно, отстъпвайки да нанесеш някакъв сериозен удар и комбинация. Добър бакфист. Оживи се залата, тогава бяха по... затихнали малко. А, виждам, че доста тежко диша Християн Андонов, дали пък... хвърли много сили в този първи рунд и във втория да видим, че... Сега... Добре се размина с удара тук. Наковски. За мен чистите удари
са от Наковски. До сега. Те отново... Удар слабините. Неволен, разбира се, да. Ако се възстанови, няма, се няма нищо сериозно, точно така. Продължава Християн Андонов. Много опасно се обърна тук и ще да последва нещо. Хубав десен прав. О, тук още една добра размяна. Позахапа се тук по-здраво. На земята Еднаковски. Според мен беше бутане. Точно, да, нямаше. Това видях. Сега подсечка, но и отново хлъзгане на Християн Андонов. Може би трябва и да, на почивката да почистят и настилката. Края на този втори рунд. Тук би ли отдал предпочитание на някой? Или от за Симеон Наковски, да. Пак. Макар мисля, и не пак пресираше. Да. Чисти удари бяха на негова страна. Сякаш би се стори, че по-малко крака имаше от този рунд. Да. Явно така са решили бойците. Добра серия на Християн Андонов. Баквист не го очакваше Наковски. Ето тук това е опасно обръщане. И както винаги, всичко се решава последния третия рунд. Подсечка. Подсечка тук на Християн Андонов, който е напрепомнен с червените ръкавици и червения гол. Срещу него Симеон Наковски от Хан Аспарух София в синия. Оценявания Андонов, се казва. По-точен ми се струва този рунд. Да, ето, преди малко и Апъркът вкара добре. Пропуска вече защита на Наковски, увисна няколко пъти. Явно се е отпуснал, както щабът му каза. Първия рунд. Отново преста на Наковски. Комбинация на Андонов. Защо не тига? Пълен с действие този матч. Да, наистина високо темпо от началото до края. Да видим дали последната минута ще издържат. Още здрава подготовка. Десен прав. Отново мисля, че ще бъдат затруднени. Хубав апперкът от Андонов. Тук добро попадение с крак в главата на Андонов. И тук вече са, бих казал, секундите на истината, последната минута. Хубаво коляно. Че да няма и клинчовето. Пак са малко, аз очаквах доста повече. Сега отново хубаво, тук... Хубаво, Майгер, хубаво. Да. Браво на Наковски. И сега хубав двубой правят и Андонов и Наковски. Последната част на рунда доста добре. Ми подкрепя се малко, да занимариха защитите и почти всички удари влизат.
Много спорен рунд. Никой не отстъпва. Този рунд... А, аплодисменти за двамата, дига ръцете Янаковски. Мисля, че Ян Данов също се раздаде. Интересно е какво ще кажат съдите. Кръв по лицето му видях, предполагам, че не е нещо сериозно. Аплодисменти, дами и господа, за невероятното самораздаване на двамата бойци. Християн Андонов и Симеон Наковски. Отново виждате подхлъзването, бих казал тук на Наковски. Да, наистина се раздадоха на максимум и двамата. Изцедиха и последните си сили. Имаше и много точни попадения. Бих искал да ни споделят здравословно състояние на Денисов. Уважаеми дами и господа, да, невероятно успорно на вълнуваща среща, която заслужи вашите аплодисменти, и Християн Андонов, и Симеон Наковски. Имаме съдийско решение. То е 3-0. В полза на победителя, дами и господа, боеца в синия гол на клетката, Симеон Наковски! Уважаеми дами и господа, време е за среща номер 7 в днешната изключително вълнуваща програма. Категорията е 77 кг. Формата ММА, 3 рунда по 5 минути. Уважаеми дами и господа, моля посрещнете с бурни аплодисменти боеца в червеният ъгъл, Милан Фила Филипович. Господа, моля посрещнете с бурни аплодисменти боеца в синия ъгъл, Мариан Димитров! Аз съм Скотчуава и искам само да ви напомня, че имаме една спокотна и красива държава. България се казва тя. Ръцете горе! Чувате, бъде! Тази песен не направих, след като чу, че някак си загубили сме българския дух. Добре дошъл България, това е моята страна, и тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината, пусти се и на плажа, там е и килата. Тук
реки до пужа, златните реки, а най-големите звезди са на златни пясъци, в полето от лясъци и от купони касъци, чисто нови S-класи паркират началници. Ние сме само народ, вече няма държава, защото нашата държава обича много нужда. Дойде време, знай тук ще има други нужди. Уважаеми дами и господа, собствената ни държава, ние ще сме. Първо искам да ви представя шампиона на Сърбия с статистика в професионалният ММА от 5 победи и само една загуба. Млад, силен и идващ за победа. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за нашият гост от Сърбия, Милан Филипович Фила! Срещу него, уважаеми дами и господа, е представител на домакините, сребърният медалист от световното първенство по бойно самбо и шампион по борба. Той завършва седми на Европейския младежки олимпийски фестивал, който се провежда в столицата на Азербайджан, Баку, и е спортист на годината на град Стара Загора за 2017 година. Със статистика в професионалния ММА от 9 поредни победи и само 2 загуби в началото на кариерата му. Дами и господа, моля вашите изключително силни аплодисменти за боеца в синия ъгъл, Мариан Димитров! Не за моите деца, искам на нашото море и на нашата планина. Репер на двобоя, Росен Русев. Така, уважаеми зрители, насочваме се към седния двобой от Grand Fight Arena 3 MMA, 77 кг, Милан Филипович от Сърбия срещу Мариан Димитров, един от поредните местни любимци в Старозагорския регион. Очакваш ли битка на стилове тук? Очаквам търсене стойка на сърбинът, понеже от 5 победи има 3 нокаута. Мариан е много добър навсякъде, изключително силен експлозивен боец. Добро спиране. Не си го срещал с хватка? Не. Добри колена. Търси борбата с сърбинът, но нито изкопчава ръцете си, нито дава признак, че ще слезе към краката. Много здрави физически и двамата. Шампион по борба е Мариан, както казаха. Скопчава ръцете си, но са през кръста, няма голяма опасност за събаляне. Мариан е обратен гард. Това винаги затруднява съперниците. Неудобен. И от двата щаба непрекъснато дават указания. Брък на двете си ръце, Мариан. Трябва да излезе. Ето го излизането. Чудесно ляво гуше. Тук го здраво го разтресе. Веднага обаче прибяга до клинч. Спря влизането. Бръкна е с лявата си ръка. Сърбът да не търси нищо от тази позиция, сякаш търси да отбие време. Почува се, може да. Да. Търси крака, обаче там де-факто няма реално събаряне. Щом ръката му е горе. Той си имитира активност, тук да кажем. Да, според мен. Което му печели рунда, като цяло. Пак има още 2 минути. Разбира се. Да, нищо не правим абсолютно. Хубаво е колено, Мариан.
Много спорва на борба. Явно сърбинът има голям опит. Да се бори равно до равно с шампион. Да, шампион на Сърбия все пак. Пет победи, една загуба. Като статистика, но... Тук няма развитие, бе. Трябва съдята да ги раздели. А доста време е, мислиш? Цяла минута вече. Да, правилно решение. Чути. Ма кръв носа на сърбина. Сигурно ще видим на забавен каданс. Много хубаво попадение. Търси борбата сърбина. Сърбинът изглежда доста изморен. Хубаво коляно, заболява. Да, тук го изненада и... Има ли предимство за някои от двамата? Бих казал, Мариан имаше и ударите, и борбата. Сърбинът имаш контрол на клетка, което не мисля, че е достатъчно за този вариант. И сега се надявам да видим. И тук е самото начало малко по-атрактивно и по-силно започна. Мариан изглежда много спокоен стойка. Много добър бокс. Хубаво и победение на Мариан Димитров. Да, с този ляв прав. Цели точно. Нямаш никаква активност от страна на Сърбия на клетката. Просто отбиваш и време. Това не мисля, че е достатъчно. Да видим, сега са свежи сили, кратка почивка и какво ще ни предложат в този втори рунд. Категорията е 77 кг ММА. Се надявам малко по-активен да бъде Мариан Димитров. О, ето видите какво силно начало. Гранен пал. Стиска сърбина да не поеме някой по-сериозен удар. Няма абсолютно никакъв опит за ставане от страна на сърбина. Опит за тригълник, неуспешен. Но тук може да чуем ударите в тялото му, доста са силни. Чуваме инструкции от щала на сърбина, но... Да, преди му диша и спокойно само. Това... Това няма му помогне да спечели рунда. Не спира обаче на какъв ниже сръбския треньор. Точно пред него се развиват събитията. Няма отговор за борбата сърбина. Само да скопчава краката.
Да, на месец е тук и рефера, ще ги изправи. Работеше и Мариан Димитров върху атаката си. Видим сега нова възможност. Мариан Димитров е този, който води боя за центъра на ринга, докато, както каза и ти, Милен Филипович, разчитаме вече на контратакова стил. Доста е изморен, изглежда сърбина. Комбинацията между борба и удари е най-измарящо нещо в бойните спортове. Ръцете се пълнят с кръв, докато стискаш борбата и после удари са бавни, тежки. Но предполагам, че го знаете двамата. Търси левия прав Мариан. Да, донец има успех веднъж, хубав. Да. Отново виждам кръв по носа на Мирин Филипович. Точно изпълнена, обаче указанията на треньора се сърбинат. С лявата ръка. Да не му дава да се скуча ръцете. Да. Видим тези последни 30 секунди за кого ще са. Доста измърен ми изглежда Милан Филипович. Не знам как ще изкара третия рунд. Постоянно отстъпва на заре. Мисля, че точно преди гонга вдигна ръката или така ми се стори. И аз това видях. О, много тежко диша. Има вече синена, представям си колко е безсилен удара. Хвана кракът. Чудесно дясно круши. Проблемо не си поплюва Мариан Димитров. Очаквах повече публика от... и повече подкрепа от публиката, по-точно за... С това скопчаване на краката, да го правят, то отгоре няма нужда да хаби енергия да го задържи, защото сърбина сам се държи. Безмислено. Да. И доста добра позиция за този отгоре. Целта на сърбина в тази позиция да се откопче краката и се опита да стане. Това му влиза така. Особено възстановен Милен Филипович. Ръцете са долу. По-изморен. Езика на тялото му е... Показва, че... Да. Че не иска да е така. Да. Мариан го е видял това нещо вече, мисля, че това рунд. Чудесна подсечка. Търс, тръгълник не. Далее. И сега, както кажеш, Федерана, по-отново ще, ще играе за време. Търс, тръгълник пак. Дига дясното коляно. Пази с ръката Мариан. Чудесна защита. Много време, наистина 4 минути. Напомних му с колко разполага. Много силни удари. Не знам дали ще издържи до края Милан Филипович, но... Пак стиска с краката. А това като че ли по навик направи по-скоро.
Той може по този начин да поеме по-малко удари, обаче пак се губи рунда, което... Да. Докато въпреки това всичките му опити, успява Мариан Димитров да пробие тук. Там е с... Доста силни удари. Да, да, не се излави. Да. Що му ги чуваме от тук? Търси тръгване отново, вкара краката. Завъртя се. Няма опасност. Сайд контрол в момента, пак вкара в гард, сърбина. Предполагам, че и Марянка върля доста сили тук при... Доста, да. Винаги този, който удря, се изморя повече от този, който защитава. Доста му е трудно на Милан Филипович. Мисля, че тук мача. Може и да преключи, да. Спря Мариан. Търси тръгване, тук няма да го получи. Много е стабилен. Не успя да го преобърне. Има две минути още. Да, време беше да ги раздели. Тежко ще бъде са доста изморени. Да, да. Сърбинът едва става. Сега е момент за Мариан. Имитира атака само Филипович. Оу, дясно круше ляко. Страхотно, да. Страхотно изпълнение тук на Мариан Димитров. Опитва се да се закрепи по някакъв начин Милен Филипович. Сега е момента на Мариан. Много добри две попадения на Мариан Димитров. Събуди публиката, аплодисменти. Много атрактивен боец е Мариан във всички срещи. Публиката много се радва. Зрелище, именно за това е поканен от организаторите. Сигурно му се виждат като часовете и секунди до края на Филипович. Не представя да работи Мариан Димитров във всяка една позиция. Едва ли ще се случи нещо до края, мисля, че уверителна победа за Мариан Димитров срещу Милан Филипович се очертава. Сърбинът вложи доста енергия в първия рунд да задържи Мариана клетката. Това му коства доста. Все пак трябва да го поздравим, че успя да изкара до края двубоя. Макар че в края на втория рунд беше готов да се откаже. Високо вдига ръцете, усеща победата Мариан Димитров, заслужил наистина. Всичко хубаво в тази среща дойде от българския състезател, като инициатор на... Надявам се да видим и двете попадения от стойка, които накрая поразтърсиха Милан Филипович. Да, както и ти казвам, опитава няколко пъти тренинг, не знам... Явно това я се надява. И тук мисля, че бяха попаденията, ето страховно дясно. Стива въпреки от поредица от удари. Поредица от точно чисти удари. Които всеки момент ще се до рефера, за да обявим официално резултата от срещата. Уважаеми дами и господа, моля вашите аплодисменти
за победителя с 3-0 съдийски гласа. Боец е в синя на клетката Мариан Димитров.